Вики, първото изречение, което прочетох за романа «Андалузският приятел», е, че това е роман, в който момичето, което си играеше с огъня, се среща с семейство Сопрано. Разкажи ми за тази книга, която често бива сравнявана с трилогията «Милениум» на Стив Кваршон. «Андалузският приятел» е дебютен роман за Александър Сьодерберг. Това е книга, която притежава своите отличителни характеристики. Да, от една страна книгата може да се сравнява с други емблематични за жанра си заглавия, но пък от друга това е роман, който притежава една изключителна оригиналност. И накратко, «Андалузският приятел» разкрива една динамична, изпълнена с напрежение и с неочаквани обрати история. А какво можем да прочетем между кориците на тази книга? В своя роман Сьодерберг ни запознава с Софи Бринкман, когато за първи път се срещаме с героинята, която е и медицинска сестра и самотна майка, по нищо не прилича, че Софи може да има сходни черти с Лизбет Саландър от трилогията на Стив Кваршон. Освен това, Софи Бринкман намира много позитиви в работата си. Тя обича да общува с пациентите, да наниква в душите им, докъдето естествено те й позволяват, разбира се. Така, всъщност, водена от желанието да комуникира с хората, Софи се запознава с Хектор Гусман. Той е очарователен баща, но не само. Всъщност Хектор е глава на международна гангстерска фамилия. От тук ли идва паралела с мафията, с семейство Сопрано, с Вито Корлеоне? Именно. И не е голяма изненада, че съвсем скоро след запознанството си с господин Гусман, Софи се озовава в центъра на гангстерската война между фамилията на Хектор и руската мафия. Авторът ни представя различни персонажи в този контекст. Полицаи, които се държат като гангстери, както и мафиоти, които пък проявяват изключително и нетипично благородство. А не след дълго се появява и приятелят на Софи, който също не остава незабелязана фигура в романа на Сьодерберг. С това може да се каже, че до тук сравненията с други писатели и техните книги приключва и от тук насетне историята на шведа всъщност се превръща в един главозамайващ сценарий, абсолютно достоен за холивудски трилър. Софи Бринкман всъщност е в центъра на събитията, като къщата е под наблюдение, семейството е застрашено и на Софи не остават много варианти. Тя трябва да впредне всичките си сили, да надхвърли възможностите си и да направи неща, на които дори не е подозирала, че е способна. И накратко казано, в този роман най-силният ще оцелее. Разберете как продължава историята на следващото момиче, което си играеше с огъня, Софи Бринкман, в романа «Андалузският приятел».